предишния епизод на предизвикателството бе извършен последен преглед на необходимото за екипажа оборудване за оцеляване в джунглата. Работата по състезателния Wrangler продължи с 4-линково задно окачване. Уникалното при него е, че всички щанги са по посока на движение на автомобила. Междувременно аз се видях в ново амплоа. Задачата, поставена ми този път, бе да се науча да заварявам. Обърнахме внимание и на допълнителния проект, по който момчетата работят. Последни щрихи по финализирането му, проверка на токове, поставяне на кой-овари и тест на артикулацията. Тъй като Rainforest Challenge е едно от малкото състезания в света, в което всички участници, представители на медиа и асистенция минават едно и също трасе, след приключване на работния ден наблегнахме на физическата и психическа подготовка. Освен това, в тунинг студиото на близнаците се срещнахме и с автомобилният рали състезател Крум Дончев, близък приятел на момчетата и офроуд любител. Останете с нас до края на епизода, за да видите какви предизвикателства ни очакват днес. Датата е 2 октомври. До пресконференцията остават само 8 дни. Днес ще проследим и предпоследните етапи по работата върху състезателния Wrangler. Нашата работа продължава. Как работят чернирните връзки Jolly Joint? Как са изградени? Колко градусово движение извършват? Какви предимства дават? Всичко това в разговорът ни с Ивайло. Това е така наречения Jolly Joint, компонент напълно сглобен. Иначе във вътрешността си той представлява следното нещо. Има един такъв ball joint, това е сърцевината, която високо въглеродна стомана закалена. Влиза в тези два гумени тампона и работи последния начин, представи си го, като описва 30 градуса във всяка една посока. Неограничено, за сметка на това стандартните хейм джойнтове работят до около 20 градуса. Това дава голямо предимство, защото на една щанга имаш два такива накрайника. И сега ще го сглобиме, ще покажа как се сглобява. За целта ето, той влиза тук в този супорт. Тук сега много е важно да се оцели точното положение. Тези зъбчета ограничават самите тампони вътре да не превъртат. Иначе може да превъртат и по този начин ще се самозапалят, ще се унищожат. Ето го сега влиза. Това е скобата, която се сглобява. Това е шайбата, заключващата шайба. Една зегер шайба, която заключва. За всеки автомобил има различни варианти и решения, но опитът на Ивайло като пилот, изпробвал всякакви машини и модификации, показва Jolly Joint като най-здравия и надежден шарнирен елемент. Друго предимство дава при труднодостъпните терени, където колата не може да бъде отремонтирана, при състезания, кал и абразиви. Казахме за предимствата, има ли някакви недостатъци? И окачването е единствено недостатък, който аз знам, който съм го намирал, е това, че при нарушаването на една от тези връзки, общо цялото се нарушава му се геометрията. Ако тук нещо се скъса или откачи, на цялото окачване се нарушава геометрията. Но това е при всяко едно окачване. Значи не само за това. Това е слабо място на повечето окачвания, нещо, ако се наруши по него, то спира да работи. Ето го, в момента е напълно сглобен. И остава само да се гресира и да се сложи на колата. И докато с Ивайло работим по сглобяване на линковете, момчетата в студиото изграждат планките държачи за самите носачи. Ето това са вече планките в завършен вариант, държачите за самите носачи. Абсолютно всяка е заварени, като изтъркваме острите зони. Това се прави поради няколко причини. Първо, когато механиците работят по самото окачване, да не получават наранявания, затова не трябва да има остри части. И второ, при боядисване, когато е остро изрязана, самия ръб не задържа добре боята при удар от камъчета. След малко ще ги монтираме на самото шаси. След изработката на отделните компоненти по окачването е времето да бъде монтирано. С тази задача се заемат Петър и Омбре. Веднага след това момчетата се захващат и с изработката на протектор за задната лебедка.
поредният елемент от джипа, който те сами конструират и сглобяват. И докато момчетата работят, гонейки срок, притиснати от напредналото време, с Петър отиваме за акумулаторни батерии, необходими за следващият етап по конструирането на Вранглера. В магазина ни посреща Жоро Стефанов. Интересното е, че това е първото АТВ, първото българско участие на Рали Дакар. Това е на Пепи АТВ-то, което късно по нощите го чакахме да завърши етап след етап и той реално завърши с него. Как се представи то? Имаше проблеми с него, най-различни, но важното е, че стигна до финала. Можеш да го пипнеш, да видиш, това е една истинска машина, участвала на Рали Дакар. Кажи ни защо сме в този магазин? Днеска ще вземем акумулаторните батерии. Те са от изключителна важност, защото това са специализирани акумулатори, които са подходящи за голямо натоварване. Знаеш, че лебедките са ни доста мощни. Ето това момче ще ти каже повече за тях. Акумулаторите са жълтите капаци, са силови. Те са предназначени точно за голямо натоварване в един автомобил. Можете да ги монтирате, както добре знаеш, вертикално, хоризонтално. Дори при изпукване на корпуса акумулатора продължава да работи, няма какво да изтича от него. Общо взето, точно за предназначението си идеално. В магазина се срещнахме и с Христомир Николов, главен редактор и управител на списание за Offroad. Много сме ентусиазирани за това участие в Rainforest Challenge. Имаме дълга и може би страдална на моменти история конкретно с Петър и неговите ходения от преди няколко години. Помня 2007, като отиде как се върна като, не знам, може би партизанин от джунглите, а не като журналист, който отразяваше тогава за нашето списание и за форума Offroad България. Това, меко казвам, уникално трофи или извращение на тема Offroad. Много съм горд, че тази година най-накрая вече ще има и участие като състезател. Естествено, основен виновник е Петър, не по-малко и брат му. Хората, които прокараха една тънка пътечка, която сега ще се превърне в една огромна кална диря от гумите на техния джип. Радвам се, че ще можем да помогнем, макар и малко и ние. Ще помагаме за медийното отразяване, за пресконференции. Започваме, разбира се, с предварителна информация. Вече пуснахме няколко новини. Стартирахме заедно с форума Offroad България една акция за подпомагане на отбора, за която може би знаете вече. Освен с акумулатори, Жоро и Ицо ще помогнат на близнаците и с съоръжения, необходими им за Малайзия, шегели и 2 правилопади. По път, обратно към сервиза, с Петър ще говорим за Offroad, трудностите и взаимопомощта в този спорт. Offroad е вид спорт, при който не е важна само конкуренцията, важна и взаимната помощ. Много от отборите, дори състезавайки се един между друг, е имало хиляди случаи, при които си помагат. В първите години това беше особено силно, след това вече се явиха противоречия, имаше и чисто съперничество, дори има и подли номера. Радвам се обаче, че все още са останали хора, готови да помогнат, както с лични средства, така и с труд. Притесненията ни идват главно от това, че в момента завършваме джипката, която глътна много повече средства от предвиденото. Дори не сме сигурни дали, че ще я завършиме. Много внимаваме за всяко едно нещо, когато сглобяваме автомобила, мислиме го по 3 пъти, гледаме го по 3 пъти. Но това не означава, че няма да има проблеми. Просто минахме точката, от която няма връщане назад. Трябва да направим всичко възможно и да успеем, да отидем до там. Отиването до едно състезание е може би по-трудно от самото състезание. Трябва да дадеш всичко от себе си и наистина да го желаеш, за да успееш. Обратно в тунинг студиото ще надникнем в помещението с машините, където механиците изработват необходимите им за ремонта на една кола елементи. Тук заварваме Андро, който се готви да използва листова ножовка. На тази ножовка от това дебелото желязо ще направим заготовки за изработване на втулки за джоли джойнтовете на колата, на предното откачване. И сега ще ги нарежем с тази електромеханична ножовка. Сега сме измерили, пускаме машината.
Изработваме ги сами в случая, защото времето ни притиска и нямаме време да ги поръчваме от чужбина. Имаме стругар, който ще ни ги направи за един ден, което за нас е идеалният вариант, за да може да продължаваме работа нататък и да не губим време. Андриан Здравков, Андро, механик. Роден на 23 февруари 1974 година. Завършва Технически университет в София, специалност електронна техника и технологии. Работи като механик от 2007 година. Записва участие на 24 часа Атина като асистенция. Работи при близнаците от 1 година. Значи това са готовите 8 заготовки. Сега ще ги обработим още малко, да няма толсти ръбове, да не се реже стругара и ще му ги дадем да ги изработим. Това е от тази операция. Ъглите на 8-те елемента се шлайфат, след което се изпращат на стругар. Оставяме Андро да продължи своята работа и се връщаме в сервисното помещение, където разбрахме, че са пристигнали още части за Вранглера. Значи това са някои от компонентните за спиращата система. Ето част от тръбите, които ще сложим. Тя стана толкова сложна, заради това, че имаме две отделни задни спирачки. Това е кран. Него ще използваме за ръчна спирачка. От тук ще се сменя ръчна спирачка. А посредством този кран се намалява усилието на задните спирачки спрямо предните. Това е продиктивно от това, че прекалено големия резервоар, когато започне да олеква, т.е. когато се изхъби горивото, трябва по някакъв начин масата на автомобила да бъде преразпределена. И става посредством този кран. Той се намира вътре в купето и се регулира от пилота. Толкова за спирачната система, защото днес ще обърнем по-специално внимание на хидравличната. Ивайло, това са и последните части, които пристигнаха от щатите. Ще ни кажеш ли малко повече за тях? Да, това е хидравличната система на автомобила. Интересното при нея е, че е напълно хидравлична, като няма никаква механика, твърдо свързана от шасито, която да води към предния мост. А ето ги и изграждащите я компоненти. Помпа за налягането, маркучи, лесно заменящи се в полеви условия. Резервоар за масло с допълнително направен въздуховод, за да не влиза в него вода. Той работи както на ниско, така и на високо налягане. Филтър за пречистване, охладител и самата рейка, която ще бъде монтирана по средата на предния мост. Няма никакво напрежение, водача не усеща в волана. Тези хидравлики се ползват при тежки машини, като електрокари, мотокари, големи фадроми, трактори. Оттам са заистени от този специално направен и произведен, за да може да се управлява автомобила на улици. Там изискванията са други. Волана също е много интересен за удобство на асистиращите, да направим да се сваля. Виж го, между другото, колко е лек. Да, наистина изключително леко. Да. Мога да удържа с една ръка. Да, разпробите, за да може, ако пилота има кал по ръцете, точно тези отвори обират калните участъци от ръкавиците, като след това се мие много елементарно. Няма кожи и такива други неща, които могат да се разпаднат при влажна среда. И това е самия орбитал. От тук това нещо командва ляво и дясно позиция. Когато вземеш с него ляво и дясна позиция, то командва долу този бутуш, той завива колелата. Всъщност, по-специфичното при вашата хидравлична система, на която сте се спрели, е комфортът, който осигурява на водача, на пилота. Да, и не само самия комфорт, ми и сигурността. Това нещо е много сигурно, много е здраво и ако има някакъв проблем по него, много бързо може да се отремонтира. Ето, например, мога да ти покажа. Това е самата щанга. Тя все още не сме я сглобили. Но общо взето е една права тръба, която може да се мине всеки един момент, като естествено тези детайли се носят допълнително. Постоянно в разговорите ни до сега споменаваш удобството, смяната на място. Ще разполагате ли с някакви части? Абсолютно всичко, което имаме, ще ги вземем. Стара къща сме, имаме много резервни части. Въпросът е, че на този етап преценението ни е, че все още нямаме асистиращ автомобил. Не може да го осигурим и може би ще трябва да го наемем на място. Но това е въпрос на преговори. Имам още малко време, 9 дни,
за да решим точно как ще процедираме. Добре, за този кратък период, който ви остава, кое е първото нещо, с което ще се захванете и ще успеете ли? Трябва да успеем. Не може да се откажем точно в този момент. Прекалено много сме заложили. Много труд се хвърли. Финансирането също беше прекалено трудно, за да се откажем точно сега, точно тръгват нещата, но за да изградиш автомобила правилно и той да работи правилно, това е най-важното, се строи общо взето не приоритетно, а това, което трябва. С монтиране на хидравличната система на зеления Wrangler ще продължим в следващия епизод. А сега нека отправим поглед към друга сцена от бойното поле. За допустимият размер на гумите и избраният от близнаците за това състезание размер от 38,5 инча говорихме още в първи епизод. Но това не е всичко. Днес чисто нови гуми ще бъдат нарязани. Как и защо? Вижте сами. Грайферите ги режеме, тъй като в момента са ни прекалено нагъсто. Там основно се кара на кал и за да се чисти по-добре кълта, грайферите трябва да са по-нарядко, за да може като излезеш от кълта, тя бързо да се изчисти. Освен това, ние в момента сме монтирали система Stown 2 вътре в джантата, която позволява спадането на гумата почти до 0 и като се спадне гумата, тя може да се раздуе по ширина и като се раздуе по ширина, нас не трябва по-мека гума, за да може да има по-голяма площ и когато са повече грайфери, гумата е твърда и не може да се разтегне до такава степен, така че като са по-нарядко грайфери, тогава и самата гума може да се разшири достатъчно, за да по-голяма проходимост и плаваемост върху кълта. Не се ли продават такива готови гуми? Единствените подобни гуми, които се продават, са тракторни, им викат в България, но те не са забранени на подобен тип състезания и затова се налага модифицирането на такива гуми. Знам, че срока ви притиска, затова те оставям да работиш. Това е резултата от един ден и половина рязане на грайфери, как 320 грайфера, общо 64 на гума, 5 гуми. И това е около 15 кг свалено тегло от колата, освен всичките други предимства, които получаваме чрез изрязването на грайфери. Но това, което е най-важното, че тази гума така по този начин е позволена да се кара по улиците, така че ние не нарушаваме абсолютно никакви правила на състезанието. Дени, днес ще ти покажа нашия форум. Този форум е на всички офроудери в България. Не е тясно специализиран само за офроуд. В него можеш да намериш страшно много други интересни неща. Има пътувания, има за мотоциклети, за АТВ, общо взето за всякакви екстремни спортове. Като този форум стартира преди доста години от една малка общност от хора, които има хоби или се състезават с джипове, с мотоциклети. Също така и се разви до нещо огромно, което обхваща абсолютно всяка една сфера от нашия живот. Количеството и разнообразието на информация във форума е огромно. Началната страница ни насочва към различни събития и подфоруми – автомобили, мотоциклети, АТВ, пътешествия, състезания и други. Хората, участници във форума, са общност, подпомагаща се взаимно. Създадена е мобилна спасителна служба. Извършват се ред благотворителни акции, събират се средства за изпадналите в нужда. Когато за първи път се наложи да отида в Малайзия, далечната вече 2007 година, тези хора се събраха. Една група от тях също така им помогна при закупуването на самолетния билет и при закупуването на специализираната екипировка, която е задължителна от организаторите. Близнаците пускат новина за тазгодишното им заминаване, като първият български отбор на Rainforest Challenge Малайзия. Ежедневно интересът на читателите се поддържа с публикуване на подробна информация и атрактивни кадри. Колко са членовете на този форум? Активни, които
са постоянно пишещи или четящи са към 75 000 души. Това са активните, които имат повече от мнение на седмица. А иначе като членове приближава вече 200 000. Страхотно е, чувствам го като едно семейство този форум. И винаги са се стремили да имат информация за различни интересни събития от света на офроуд. Как реагират хората на вашето участие? Виждаме близо 500 човека за седмица само. Какви са отзивите? Повечето от тях казват, успех, ще радвам много да успеете, да отидете всичко наред, да имате късмет. Други задават чисто технически въпроси, свързани с направата на джипа. Трети така изявяват желание дори да дойдат лично да погледнат какво правиме, докъде сме стигнали. Много интересно беше през 2007 година. Абсолютно всички знаеш, когато стана голямото бедствие, комуникационната техника потъна, нямаше никаква връзка. Организаторите пуснаха само едно съобщение, че ще ни спасяват военните с лодки, че има изгубени и ранени хора и форума някои от хората се бяха притеснили, включително майка ми го беше прочела, тя направо беше откачила. И една седмица нямаше абсолютно никаква информация и когато се върнах, така всички реагираха много бурно, добре, с много голям интерес приеха това завръщане. И може би от тогава към Rainforest Challenge, към това състезание точно има голям интерес. Голям брой от посетителите се вълнуват от трофи състезания, защото са свързани с тимбилдинг и носят истинската първоначалната идея на офроуда. Когато сте толкова далеч от България, могат ли по някакъв начин да ви помогнат посетителите на форума? Винаги е приятно, когато преглеждаш мненията, дори вечер в бивака или на място, където има интернет и видиш, че някой се радва, пожелава ти успех, е страхотно на другия край на света да получиш добри пожелания. Форума е сила, даваща ти физическа и морална подкрепа. Общност от хора с богат опит, широк мироглед и еднакви цели. Актуална информация за подготовката на състезателния Wrangler и за самото състезание Rainforest Challenge Малайзия можете да следите на offroadbulgaria.com. Тунинга на този Jeep Wrangler не бе цялостен. Промените, извършени по него, са замяна на двигател, скорости, раздатъчна кутия и работа по предното окачване. Финални щрихи и той е готов за тестване. Изключително вълнуващ и паметен за мен момент. Първият ми досег до подобна машина и до офроуда като цяло. Ивайло е човек, занимаващ се активно с това хоби повече от 20 години. Дългогодишен участник в българският офроуд шампионат и редица международни състезания. За мен бе чест да почерпя от неговият опит, правейки малки стъпки в тази нова за мен завладяваща ме страст. Време е някой все пак да покаже как наистина се кара. Огромните и немислими за преминаване според мен препятствия Ивайло преминава с лекота, смейки се на моето очудване. Ивайло, белият Wrangler е познат на нашите зрители от предните епизоди. Каква работа извършихте по него? Нека им припомним пак. Да, готова е колата, имахме възможност да я тестваме. И каква работа? Сменихме и двигателя, сложихме и нов по-мощен двигател. От 4 цилиндров сложихме 6 цилиндров с суперчарджър. Между другото върви много добре, много съм доволен. Сменихме и скорости, раздатъчна кутия, предното окачване, сложихме и койлвари предни, те с други пружини, бъмстопове, друга кормилна щанга много по-здрава. Перфектно върви, аз съм доволен. Имате предвид, че това е кола без блокажи, видяхте какви препятствия преодолява. Колко време отне направенето на този джип, предвид и останалата работа и проекта, който правите в момента? Общо 2 седмици. За 2 седмици го направихме, като имахме и някакви други ангажименти и не сме го работили през цялото време. Имахме възможността и удоволствието да пробваме на терен. Какви са твоите впечатления? Аз не съм много впечатлен от това нещо. Карал съм много по-трудни терени. Може би ти трябва да кажеш твоите какви са все пак. За първ път управляваш автомобил на толкова екстремални условия, така да кажа. Ти ще кажеш твоите какви са, моите нормално. Това е нормално. Истината е, че аз съм очарована. За първ път се качвам на такава машина, за първ път карам офроуд. Благодарение на теб успях да мина на терен, макар и с много препятствия и с много проблеми, няколко пъти изгасене на колата. Но аз съм доволна, благодаря ти за което. Моля, трябва ти повече опит. Човек трябва да се научи да
кормува правилно в такава среда. Много хора карат много добре на улицата, но когато има някакви препятствия или зони, в които трябва да подходиш по някакъв различен начин, трябва да имаш опит. Аз си ги минал много пъти. Как от шосето може да преминем на офроуд? Какво трябва да знаем? Много работа трябва да се знаят, но въпросът трябва да се премине постепенно. Не изведнъж, много тежък терен или да караш много бързо. Човек трябва леко, стъпка по стъпка, стъпало по стъпало да се качва нагоре, докато накрая не открие тайните на този вид каране. Колко време ти отне на теб да се научиш? Човек се учи докато е жив. Аз все пак от 10-11 години вече се занимавам с офроуд и то активно. Карал съм и мотоциклет, първите АТВ-та в България на шампионати, джипове, траялни джипове. Ходили сме на много състезания в България и в чужбина. Истината е, че този джип е много променен. За какво се готвиш? Ще ходиш ли на състезание? Не, специално този джип не е направен за състезания, въпреки че всичко това, което видиш по него е състезателно. Въобще е собственика, ще го кара по кафетата, но може нищо не му пречи да излезе в гората на една хубава разходка, да покаже на приятели каква кола има и сигурен съм, че много ще му хареса. Ще издържи ли? Никакъв проблем няма. Той е презапасен. В момента абсолютно всичко по него е състезателно. Така да го кажа, рейсингово. Ако искате и вие да научите тънкостите на офроуда, продължавайте да следите нашата поредица. В следващия епизод на предизвикателството ще поставим акумулаторните батерии. Поради липса на място, момчетата решават да бъдат монтирани в самото купе, със специално направени стойки и кутии с цел безопасността на пилота и навигатора. Но това не е всичко. Ще обърнем внимание на спирачна система, скорости, кормилна кутия, компресори, камери за задно виждане, както и на част от външния тунинг на джипа, въздуховоди, подпомагащи охлаждането на радиатор и двигател. Дядо Влади пък ще се заеме с окабеляването. Машината трябва да е максимално олекотена от къмжици, надеждна и ремонтопригодна за джунглата. Какво решение ще намери той? Всичко това в епизод 7 на предизвикателството.